Скоро направихме видео с най-мощната камина на Прити с въздушна риза TC2F. Днес ще ви покажа малкото братче на този модел, а именно CF. Отново модел с въздуховодие и вентилатор с обща мощност 21 кВт, от които 16 на въздушната риза. При този модел имаме два въздуховода, които могат да бъдат разделени на повече при нужда. Чугунена врата с клапа за първичния въздух, голям отвор и голямо огнище за голям обем дърва. Вентилаторът за въздушната риза се намира под камината, като при него има два входа за въздух. Това позволява свързване на входящия въздух с други помещения или с външен въздух. Ако търсите мощно решение за бързо затопляне на целия дом, този модел на Прити е перфектен за вас. Прити CF с въздушна риза можете да поръчате от Стоплиме.